Правихме диерсте шпур току-що. От кабинката завистнически ни гледат. Да си гледат работата. И ето ги нашите, които правят дицвайте шпур, дидрите шпур и фирте или там каквото се води. Браво, Фанчо! Има ли кеф? Уху! Айде бе! Айде, че дойдох още. Там горе границата ще снимаме след малко. Мариела, насам! Остави за другите по една шпурка. Айде! Уху! Гледай го, той изора хубавата писта. Вагабон, давайте! Ето за това пътувахме 5 часа. Уху! Айде, още! Урете на воля! Диерсте шпур! Трябва да напишеме песен! Рехт! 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 Уху! Юху! Уху! Къде натам бе, глупаци? Ей, така де. Къде натам бе, нашите? Ето го и Героб! Ето я и Фанта! Давай, Героб! Къде си, Мариела? А, Мариела за таз, бе! Ах, какъв кеф! Но всеки един кеф си има своят край. Aufhalten.